Optic Gallery е първата по рода си бутикова оптика, която се отличава с дизайнерско интериорно решение и предоставя истински комфорт на своите клиенти. Резултат е от една реализирана мечта, благодарение на искрената и дългогодишна любов към оптиката, превърната в изкуство и естетика. От нейният основен двигател и управител, госпожа Мина Димитрова. В нашия бранш, конкретно в оптиката, един човек, за да бъде менеджер, трябва да разбира изцяло от нашия бизнес. За мен лично най-успешни са колегите, с удоволствие голяма част от тях мога да нарека така, но са колегите, които са тръгнали от най-ниското ниво, пораснали са, изградили са своя опит, събрали са своите клиенти и едва тогава един човек може да бъде наистина добър менеджер в една оптика. Комбинацията от това да бъдеш добър оптик, да бъдеш добър търговец, да бъдеш добър управленец е много печеливша и за мое щастие рядко срещана. Не мисля да проявя голямо самочувствие в случая, но специално Optic Gallery, специално изграждането на тази оптика е мечта, която аз имам от 22 години. В бранша съм от толкова и моята истинска мечта беше да управлявам оптика, която да предостави на клиента всички онези неща, които са важни за него. А това е брилянтна рефракция, т.е. добро определяне на диоптрите, перфектно обслужване и компетентно най-вече, професионален подход към неговите нужди, адекватни и истински цени, адекватна и истинска стока и в крайна сметка най-важното за мен е тези хора да се чувстват щастливи, идвайки на работа. Това е моята формула или моето разбиране за добър менеджер на оптически магазин. Оптиката, освен цялата си нужда от професионален капацитет и образование и познания, е най-вече и опит и любов към клиента. Нашата цел е ние да продаваме не очила. Искаме да им дадем зрение. Има много деликатна и малка разлика в това. Основните критерии за екипа мога да ги обобща като професионалисти, истински професионалисти, естествено подплатени с дипломи, колеги, които и са отворени за учене и за новости, за образование и да се повишават в нивото си, да повишават своята квалификация и най-вече хора, които са готови да чуят от срещната страна и да се погрижат за клиентите ни. Смятам, че мотивацията е усещането да се чувстват като у дома си, усещането да идват с любов на работа, усещането да нямат търпение да дойдат на работа, усещането да не могат да ги изгоня да почиват. Може би не е толкова мотивация, може би самата аз влияя върху тях под някаква форма, но смея да твърда наистина отговорно, че всяка една от тях идва с удоволствие на работа и наистина екипа ми е страхотен, а това за мен е голяма част от предпоставката за, как да кажа, за добро бъдеще и за доказване на оптиката като една от най-добрите на пазара. Основен двигател в работата при избора на очила е мотото. Не е важно дали виждате. За нас е важно как виждате. Затова тук се предлагат само високотехнологични продукти с гарантиран произход, познати и доказани на световния оптичен пазар. В Optic Gallery ще можете да се доверите на грижите на офталмолог, оптометрист, оптик и оптични консултанти. Комбинацията от луксозна обстановка, реални цени, професионално обслужване, оптични консултации и прецизен подбор на стоки е подкрепена и с последно поколение оборудване, даващо възможност за точно установяване на смущения и отклонения от зрителната система, както и решение за тяхната корекция. Истински голяма смелост беше от моя страна да реализирам този проект. Естествено, не само е моя заслугата. Получих подкрепата на своите партньори, за което безкрайно им благодаря. Те повярваха в идеята точно толкова, колкото вярвам и аз. И моята идея беше да създам една оптика, която да бъде оазис на уют, да бъде оазиса на стил, да мога да ми даде някои възможността и благодаря и на тях, и на Господ, че нещата се случиха. Успяхме да инвестираме в най-доброто на пазара, което има в момента, включително с дигитален фуроптер, облечени и подплатени с брилянтни професионалисти. В нашия екип има колеги оптометристи. Това е доста екзотична професия за голяма част от масата от населението. Ако в България можем да кажем, че има 3 вида специалисти, те са офталмолози,
оптометристи и оптици. Само при нас наистина можете да намерите продукти, които в другите магазини няма как да ги видите един до друг. В смисъл такъв, че аз работя само с истинска стока, работя само с доказана стока. Естествено, предлагаме и по отношение на стъклата лидери в Япония, лидери в Германия, лидери в Австрия. Работим и с индонезийска фирма. Това може би е един единствен производител, на който се доверяваме. А по отношение на критерия, освен мода, разбира се, няма да повярвате, но всяка една рамка в тази оптика е премерена лично от мен. Да продаваш очила, нека да го кажем за населението така, е една илюзия. Ние трябва да убедим клиента как той ще се чувства, как той ще вижда. Ние продаваме илюзии. Ако погледнете реално, е точно така. Има много различен начин на обслужване на клиентите. Естествено зависи от социален статус, естествено зависи от ниво на интелект, ако щете. Има съвсем различен подход при работа с деца. Всъщност нашето консултиране към клиентите е буквално ние трябва да свалим цялата анамнеза на неговото ежедневие. Ние не се занимаваме с заболяванията, но голяма част от болестите са част от неговото ежедневие. Отново казвам, за огромно съжаление. Но веднага казвам, ако на вас мога да предложа един прогресив и вие имате нужда от очила за близо и за далеч, мога да предложа един стандартен прогресив за един човек, който е художник, например, за един човек, който е преподавател, има изключителна динамика в работата си. Там не може да бъде просто обикновен прогресив, там трябва да бъде много висок клас. Така че в едно консултиране, уверявам ви, то е цял ритуал. И ние горещо така се стараем и се надяваме да запазим този ритуал, за да можем да комплектоваме пълно и изцяло обслужването оптичното на клиентите ни. Задължително настояваме да бъде проверен при нас, да бъде проверен зрителния му статус от наш специалист. Това, между другото, използвам случая да кажа, че го апелирам към абсолютно всички граждани на държавата да го правят. Нека да се доверят на специалистите в оптиката. Само тогава могат наистина да получат гаранция за това, което поръчват. Мечтата ни е да се превърнем в оазис на професионализъм и да накараме нашите клиенти да се почувстват специални. Да докажем, че качеството на вашето зрение не се нуждае от разпродажби и отстъпки, а от адекватни предложения и правилни оптични решения на реални цени, казва госпожа Димитрова. А от целия екип на Optic Gallery остава обещанието за най-добрата компилация от професионално обслужване, висок стандарт, истински цени и световно доказано качество. Истинските постижения са благодарността. Истинските постижения са предаността на клиентите ни. Ние сме оптика толкова отскоро, ние сме на половин година. Представете ли си, че вече имам самочувствието да кажа, че имаме клиенти редовни, които ни препоръчват. Това е най-голямото ми постижение. Мечтата да създадем този оазис беше да покажем на всички, че идеята е наистина не просто да продаваме очила. Идеята е да се погрижим за всеки един по-отделно, за всеки един персонално. Идеята е да се превърнем в оптика на семейството. Стараем се истински, предлагаме само истинска стока. Оптиката може да се каже, че е бутикова, тъй като нашата амбиция е да остане една единствена. В професионален план моята мечта е Optic Gallery да се споменава винаги с авторитет, винаги с истинско доверие, винаги с признателност и винаги с достоинство.